Здравейте хора, това е моят приятел Дими. Това съм аз и сега ще ни покажем готините колела. Ето това е моя рам. И ето тук пише ментор. И от ето тук може да на ето това да си го изтеглите. Не да си го изтеглите, а да го купите. Абе, то крак я го махна тук. Ето го и дракът на Дими. Тук нещо пише, нещо си Колумбия, бла-бла-бла. Вижте какви готини дрежки има. Тук спирачките му са много гадни. Тук скоростите му са готини. Вижте му белия фенер. Чакайте да го вдигнем. Ето така. Спири го. И това, хора, бяха нашите колела и сега спираме клипа. Довиждане!